Какво става, мои събратя? Аз съм вашия човек, кралят на нощта, и съм тук с още една доза истини. Днес ще задълбочим в добрия стар въпрос. Защо добрите момчета винаги остават последни? Но чакайте, няма само да чоплим повърхността. Ще преминем в пълен режим на дълбока работа, разчепквайки психологията зад това. Така че вземете си протеиновия шейк, напомпайте бицепсите и да се захващаме. Митът за доброто момче. Добре, господа, нека развенчаем мита. Не е проблемът да си добро момче. Проблемът е да си безгръбначно мекотело, което не прави нищо. Например, когато сте прекалено съгласни с всичко, сте като онзи човек, който поръчва салата в стейкхаус. Да, учтиво е, но няма да задоволи никого. Сега, представете си, че сте на парти. Забелязвате красива дама отсреща. Тя отпива от питието си, проверява телефона си и вероятно се чуди защо я гледате. Вие, приятелю, се приближавате с харизмата на търговец на употребявани коли. Усмихвате се, правите комплименти и питате как мина денят ти. Тя вече мислено ви е отхвърлила. Увереност. Момчета, това е тайната съставка. Забравете сценария за доброто момче. Джордан Питърсън може да каже: почистете стаята си, но аз казвам: подредете играта си. Увереността не означава блъскане в гърдите или преструване, че сте Вин Дизел. Става дума за това да знаете своята стойност. Когато влезете в стая, трябва да я притежавате като Илон Мъск на представяне на Тесла. Представете си това. Вие сте в кафе, лаптопът е отворен, преструвате се, че работите върху някакъв роман. Спойлер, това е колекция от мемета. Тя влиза красива, мистериозна и вероятно далеч извън вашата лига. Какво правите? Влизате в контакт с очите, усмихвате се и канализирате своя вътрешен Джеймс Бонд. Увереността, момчета, е костюма, който трябва да носите в казиното на живота. Вау, колко съм поетичен. Не трябва да сте груби, но трябва да сте добри с закачките. Не онзи тип дърпане на косата в детската градина. Говорим за игриви закачки. Нещата, които карат сърцето и да бие по-бързо от разпродажба на черен петък. Истината е, че добрите момчета играят на сигурно. Те са като бежови тапети, приятни, но забравими. А вие сте графитите на стената, неочакваният обрат в сюжета на романтична комедия. Представете си, тя поръчва тиквено лате. Знам, стандартно. Накланяте се, повдигате вежда и казвате: тиквено лате, смел избор. Да не би тайно да си вещица, която вари отвари. Бум! Тя се смее, разлива латето си по роклята и за 800 лева. И изведнъж вие сте акцентът на нейния ден. Закачайте се с хобитата й, музикалния й вкус и наблюдавайте как се топи като масло на горещ тост. Нека поговорим за дрехите. Милите момчета се обличат като че ли са обрали гардероба на дядо си. Багри кецове, големи пуловери и са на път да кажат: тук съм за ранния вечерен специалитет. Но вие сте модерният маверик. Инвестирайте в дрехи, които прилягат точно като да са шити от самия Зевс. Носете дънки и обувки, които казват: мога да избягам маратон или да преговарям за враждебно завладяване. Изборът е ваш. Друго много важно нещо е кръгът ти от приятели. Повечето глупаци дружат със своя братовчет Лари, който е по-неудобен от жираф на ролкови кънки. Истината е, че ако искате да сте най-добрия, трябва да бъдете с най-добрия отбор. Вашият приятел е като вашето крило. Той трябва да е като морски пехотинец. Тих, смъртоносен и готов да ви покрие гърба. Той е този, който шепне: брат, гледате, върви да я завладееш. И когато вземете нейния инстаграм и двамата се удряте с юмруци, като че ли сте изиграли лотарията. Аз, кралят на нощта, съм тук да ти помогна. Аз съм майстор на майсторите, гурото на гурутата, играча на играчите. Ще те науча на тайните на омайването на жени. Това беше от мен и ще се видим в следващия урок по шибане. До скоро!